Али, Гюлю Али! На какъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви, губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Аплодисменти, алкаш, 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 чалем вас, аплодисменти! Гюлю Али! История, вдъхновена И за Анджело Боса, Роналдо! Агресия. Дами и господа, ladies and gentlemen, Гюлю Али! Алкış, alkış! Яша Анджело, Яша патроне, за най-щастливата майка специални поздрави, за най-красивата кралица! Яше бабаке, за бабата. Яша деде. Браво, браво, аплодисменти за най-щастливото семейство. Бурни аплодисменти за Гюлю Али. И така още една песен по желание на най-щастливите родители. Най-добрите камери от BBC. Movilo perdo, savo jujo chavo. Яша Анджело, Яша. Licinela, sarmashala vedena. Sin mi se rodi,
Аз изгруб малко жега. Той от Бога ни е дар, той е мамин Божи дар. Твоето име, Сине, в сърцата си държиме. И на тати, и на мама, любовта си най-голяма. Твоето име, Сине, в сърцата си държиме. До тато Янетида и Наташа, Баша Ленари Копе, Гила Вели Саша. О, работа мой, амаре билелде си пало. До тато Янетида и Наташа, хайде яжа, яжа, яжа. Всичко ние ще дадем, да си весел всеки ден, да е пълен с любов твоят целият живот. Син ми се роди, щастие донесе ми. Той от Бога ни е дар, той е мамин Божи дар. Твоето име, Сине, в сърцата си държиме. И на тати, и на мама, любовта си най-голяма. Твоето име, Сине, в сърцата си държиме. До тато Янетида и Наташа, Баша Ленари Копен, Гила Вели Саша. О, работа мой, амаре билелде си пало. До тато Янетида и Наташа, хайде яжа, Аз изгруб. яжа, яжа. Точно така, бурни аплодисменти за най-щастливото семейство Анджело Боса. И така продължаваме музикални поздрави за най-щастливото дете, за най-хубавите родители, за бабите и за дядовците. Всичко си имам, Господи. След това, айде всичко си имам, Господи, за бабата, за дядото и за най-щастливото семейство. И също така за всички гости, които са тук и са ги уважили. На здраве! Живи и здрави бъдете, отчете. И аз ще си изгроб най-добрите. От Анджело, най-щастливия татко, за всички гости, които са тук в ресторант Принцес. И аша! Първите 50 удара за Азис Груп от най-щастливия татко Анджело. 70 удара. 90 удара. 100 удара от Анджело. И Аша Азис Груп. Айде, бакала. Dema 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 sasife dema yaram dema bechame mane miya wale ke tekera И Аша Анджело. otokia te dekha Dema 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 sasife dema yaram dema bechame mane miya wale ke tekera lendar
Ето това е! Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки внучета. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки внучета. Yaşa Güllü Ali. Бабата да дойде, какави камерите към бабата. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. Ами како? Богатство са моите деца и моите малки внучета. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. От дядото 10 куршума, 20 оригинално от най-щастливите баба и дядо. За Гюлю Али да продължава песента на Асис Груп. Всичко си имам, Господи. Кугутка и Яша! Ronaldo. Te mande vas a sipe, te pariaram de me chave, pare mia vale que te quieram, le dar onokia te diga. Te mande vas a sipe, te pariaram de me chave. I pare mia vale che te quieram, le dar onokia te diga. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство са моите деца и моите малки внучета. Всичко си имам, Господи, здраве, късмет и много пари. Моето богатство са моите деца. Со барабани изпълняваме желанието на Анджело. Асис Груп марка песента. Хайде го ги Асис Груп оригинално за най-щастливите родители. Яша Нова Загора. И така Анджело казва, който обича неговото семейство, всички да станат на дансинга. Яша! И gelinin geliyor, çok güzel oynuyor, sizler için çalıyor. И sizler için Aziz Grup. Всички знаят Aziz Grup е марка. Марка, газда. Aziz Grup на всички им угажда. Кълборие тери газа, е душман, е пайранаса.
Сенчо и неговото семейство за най-щастливите родители специално от нашия колега Ватко Асен и Яша Ватко. Цяла сватба на крака се вдига, щом диджей Аси ключеците избира. Яша бе Аси, ти си я легенда, пазардишко боряк е нареса. Всички знаят Азис Груп е марка. Шмалва Рехаса Диджей Аси и Яша Челобоса. Най-скъпа рокля тази булка има, цяла е в злато, много и отива. От чужина е домачица, меча безке готника лапица. Кълбурие деликаса, е дошватиет байрараса. Диджей Аси не легенда, цело свето повторила. Шоу, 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 шоу. Аша не бязи с груп. Браво на бабата! Ра, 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 ра. Соло, продължаваме с любимата песен на фамилията Огорбети. Това е също на Азис Груп, една хубава песен за най-хубавото семейство. Хайде, баклу! И очакваме още гости на дансинга, роднините! Хайде, ленто бенге! O gurbeti, lila samo sasipe, che più che ramane, o briglio me chamen, rakati te živine. Namagava pare, namagava sato, magav como queroro. Ono que te diga, fecha večer te uvam, one car magav te pujrovam. Ki Germania, ki Anglia, buti me gerama, me romnayam, me çavelge, me olukogen, gel me keravare. Ki Kolombia, ki Belgia, buti me gerama, me romnayam, te çavelge, te olukogen, te živine šukarova. O gurbeti, lila samo Jaša sasipe. Anđelo patrone. Più che da mare, o briglio me chamen, rakati te živine. Namagava pare, namagava zlato, magav como queroro. Ono que Amerika, me chaven sa te ovam, olen sa magav te puriovam. Hey, show, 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 show.
барабани. Отиваме при боса на Италия. Италианската мафия. Това е човека, а той поздравява най-щастливите родители и Гюнлю Али. И да ga пристигат от нашия батко 10, 20, 30 удара италиански. Кючека продължава от Анжело Боса. Ей, шоу, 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 шоу. Оги Боса, за неговото семейство поздрави от Анджело и неговата съпруга. И Кючека продължава. Няма да снимаш ли? Hey, show, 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 show. барабани. Също така поздравяваме нашия колега за батко ми Асен, за неговото семейство. Кючека продължава. Също той е от Италия. За другия бос на Италия, за батко Асен. Специални поздрави. Шоу! Шоу! Аха! Да! Бабата казва, нека да застанеме тук в центъра, да могат да снимат най-добрите камери на BBC Сливен. Оригинални, песента е Чатла Патла, отново на Азиз Гру. За всички гости, Афедосо. Хайде, Азиз Гру! Ха-ха-ха-ха! Започваме селвата, ти сладите си барата, ти си бабе багомата, аз изгрубе стила чатла да бата. Ритъма е само кати, всичко живота се клати. Яке, сара калетрака, паке сама, сара лоле баба. Allah ке мовила бегадама, самола ке мостате шуминама. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller oynasın eller, diller kaynasın diller. Çatla da patla, göbeğini salla. Çatla da patla, orada da esnafta. Çatla da patla, göbeğini salla. Çatla da patla. Бабата е златна! Яша! Всички камери към бабата! Пастър Азиз Гру! Яша Буги!
така започва веселбата. И сладете си парада, ти си бате бакомата. Аз изгрубе стила чапа-бата. Ритъма е само клати, всичко живо да се клати. Eller oynasın eller, miller kaynasın miller. Eller oynasın eller, miller kaynasın miller. Çatla da patla, yübeğini salla. Çatla da patla, koronada ıslanla. Çatla da patla, yübeğini salla. Çatla da patla, helali махала. И аз съм Асис Груп и така продължаваме с шефката. Това е бабата. Хайде, направете път с шефката. Оригинална. Hello? Направете път за шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави да шоба топти, пачки прави, не спира да работи. Направете път за шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави да шоба топти, пачки прави, не спира да работи. Роксана бе, Yes. Роксана бе, ти с голямо до сърце, на кой ли не помагаш, на душманите болезнен слагаш. Направете път за шефката, шефката. И учете се от шефката, шефката. Как се прави дъжд от пътноти, пачки прави, не спира да работи. Най-добрите камери. Самер. И сега продължаваме за Анджело, за най-щастливия татко. Поздравява своя брат. За министъра на Англия, специално за неговия брат. За Джорид Бонсон специално. И така ще поканим Джони Боса да дойде или ние да дойдеме. Айде! Борис Джонсън, заповядай на дансинга или ние да те заобградим. Специални поздрави за Борис Джонсън. Англия. От главата до петите целия оригинал, короната му липсва, за да бъде крал душата му голяма. От тук до небето, за приятелите, раздава си сърцето. От главата до петите целия оригинал, короната му липсва, за да бъде крал душата му голяма. От тук до небето, за приятелите, раздава си сърцето. Белата му е на него парата. И от Анджело за Борис Джонсън, за неговото семейство, за боса. Това е министърът на финансите. И Ашави Анджело. 100 удара от Анджело боса за Асис Груп. Песента продължава. Златна ти е на тебе душата, на всичките даваш, от никой не взимаш. Душмани имаш, душмани не ставаш. Ще направим поздрав специално от Борис Джонсън, неговата съпруга, за най-красивото и щастливо семейство. За Гюлю Али,
за малкия принц да е жив и здрав. И аз ще си сгро. Същата песен продължава. От главата до петите. Шоу! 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 Главата до петите, целия оригинал, короната му липсва, за да бъде грам душата му голяма, от тука до небето, за приятелите, раздава си сърцето. От главата до петите, целия оригинал, короната му липсва, за да бъде грам душата му голяма, от тука до И така, небето. продължаваме с един бонус от Азис Груп за Борис Джонсън, Кючека Енерджи. Айде, тигаме оригинално енергията на 100! Ра, ра! Айде, Азис Груп, сега! Ра, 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 ра! Азис Енерджи, на Събус Енерджи. This energy, that's a pussy energy. Hey, show, show. Hey, ra, ra. Haydi Anglia. Sa. This is